Този ден продължава. Вчера мнозинството в парламента освободи вноса от Украйна. Отговорът на зърнопроизводителите не закъсня. 26 аграрни асоциации обявиха безсрочни протестни действия заради политиката на правителството в сектора. В началото на другата седмица ще бъдат блокирани гранични пунктове и ключови пътища в цялата страна. Още за исканията от бранша. Да видим сега и влизаме тук в анализа в студиото. От понеделник възлови точки в страната ще бъдат блокирани от хора и тежка земеделска техника. Това до момента не се е случвало и протестите, които предстоят, със сигурност ще бъдат обединения на всички, които имат общо със земеделието в България. А във вторник всички тръгват към столицата. Исканията на зърнопроизводители, животновъди, производители на плодове и зеленчуци са да се забрани вноса на продукция от Украйна. Продължаване на забраната за внос на пшеница, царевица, слънчоглед и рапица от Украйна и въвеждане на забрана за внос на нерафинирано олио, сухо мляко, пресни и замразени плодове и зеленчуци, месо и месни продукти, живи животни, мед и пчелни продукти от Украйна. Осигуряването на контрола по спазването на забраната, завишен контрол на произхода, качеството и безопасността на внасяните селскостопански продукти. От аграрният сектор поискаха и до 30 септември да бъде изплатена обещаната от правителството помощ по линия на войната в Украйна, както и националните плащания. Що се отнася до обещаните днес над 60 милиона лева от кабинета за подпомагане на бранша? Обединението на земеделците заяви, че това не променя готовността им за протест. Съответно, правителството какво гласува нас в случая не ни интересува толкова. Нас се интересува кога те ще влязат в сметката на нуждаещите си земеделски производители. Обединеният протест ще бъде безпрецедентен по своя мащаб, обявиха още от земеделския сектор, защото повече не можело така да продължава. Това нещо в момента убива нас като български производители. Дали сме животновъди, дали зеленчукопроизводители, няма значение. За новините на Нова, Мартин Георгиев. И така, доцент Красен Станчев е тук при мен, председател на управителния съвет на Института за пазарна икономика. Здравейте, доцент Станчев, радвам се да ви видя. Благодаря за поканата. Чухме земеделските производители, земеделците, които от понеделник ефективни стачни действия блокират пътища в понеделник в различни точки на страната. Вторник идват в София. Правителството обаче е категорично, освобождават вноса от Украйна. Имат и своите аргументи, през които искам да минам сега с вас, за да ми кажете като експерт и икономист, доколко те са релевантни и адекватни. Повече пари в бюджета, 146 милиона до сега загуби, казва Денков, от внос и износ. Също време тези средства е можело да се пренасочат към други нуждаещи се сфери, образование, култура, здравеопазване, включително, между другото, и за подпомагане на земеделските производители. И не на последно място той каза, че по този начин ще се овладее инфлацията, ще се осигурят по-ниски цени на хранителни стоки, а пък земеделците могат да бъдат подпомогнати през фонд земеделие със средства и през Европейския съюз. Давайте сега вие. Се започна от другаде. Значи поддържането на подобни забрани в рамките на Европейския съюз противоречи както на принципите, така и на процедурите, в които функционира общия пазар. Освен това, това противоречи и като поведение на страна, която е член на Световната търговска организация. Между другото, има съвпадение между европейските правила на функциониране на пазара и световната организация. Ма сега отсреща ще ви кажа, че има и други държави, списъка, които са забранили вноса и износа. Да, и ще продължи тази мярка. Да. Не съм много сигурен. То, че тя ако продължи, вероятно ще има някакви санкции от страна на Европейския съюз, но това е друга тема. Насякъде, както в България, така в Полша, така в Словакия, Унгария, частично Румъния имаха подобни намерения. Това е в общи линии свързано с политическия процес вътре в страната. Списъка на хората, които току-що показахте, е много дълъг. Той не може по никакъв начин да бъде включен в каквото и да е. Причината за тези неща не е в производителите, а в тези, които са в крайна сметка между производителите и преработващата промишленост. Тези хора, които са в тази междинна позиция, миналата година, двама души, това го обяснявахме, Николай Вълканов от Интелиагро, една от добрите компании за информация в областта на селското стопанство, и моя скромност, ние това го обяснявахме, че в крайна сметка причината за тази криза и съответно негативния ефект върху производителите, особено малките, които получават, разбира се, и по-малки субсидии, както от фонд земеделие, така и от Европейския съюз, е това, че тогава, когато борсовата цена международна, примерно на пшеницата,
но и на другите горе-долу също съотношение, беше 412-13 долара на тон. Те искаха да продават на 670 долара на тон. И съответно задържаха. Съответно имаме задръстване на каналите до доставка вътре в страната и съответно имаме поради нея изкупуване и така нататък, имаме намаляване на износа и съответно тези неща, които се цитират от министър-председателя, са всъщност загубите за бюджета от износа. Но ефектите за бюджета могат да бъдат много по- сложни и е много трудно да се прецени. Сега, земеделците в момента се опасяват от това, че няма да могат да си продадат реколта. Самата тази сума, 146 милиона, е нищо. Това са парите, които правителството харчи на ден тази година. Тоест, една 365-та част от средствата на бюджета. Въпросът е да няма други странични ефекти, било то по линия на цените, било то по линия на вече създадените проблеми в веригите на доставка, особено за, пак казвам, по-малките производители. Добре, дайте конкретно за... Първо да завършим това с земеделските производители, земеделците, които казват, че имат опасения дали на практика ще могат да продадат своята реколта и то на каква цена. Подбиване на цената от нещо, което ще влезе отвън. У нас. Значи, това е борсова стока. Там не може да правите много такива произволни движения. Може да задържите да продавате, да чакате по-добра цена, което е случило с миналата година. Това, че сте очаквали нещо, което не се е случило, си е ваш проблем. И това е много важно. И това всъщност казва правителството и вчера парламента. Значи, не може най-големия получател на субсидии да бъде спасяван ни за негови собствени грешки. Подбиване на цена, значи, възможно ли е да влезе в такава ситуация? Лъчезар Богданов от Институт за пазарна икономика вчера публикува оборотите на зърнопроизводителите за миналата година. Какво показват те? Дайте да влезем. Те са някъде между 7 и 8 милиарда лева и печалбата е някъде 2,3-2,4 милиарда лева. Извода какъв е всъщност? Всъщност те хората си печелили, независимо от това, че се оплакват. Но сега пък искат да бъдат компенсирани. Значи, не може да се компенсира по този начин, по който те искат. Добре, да влезем в следващата аргументация на правителството, за да вземе това решение. Всъщност парламента го взе в мнозинството, което управлява. Инфлацията, успокояване на инфлацията и по-ниски цени на хранителни стоки. Доколко това наистина е гарантирано, че ще се случи? Това маха един много малък дял от, вероятно, по-малко от процент, вероятно една пета от процента, от влиянието върху цените. И това е така наречената ценова инфлация. Но има базова инфлация, която проистича от паричната политика, от натрупването на средства в икономиката, включително в банките. Ще има други фактори, които ще влияят върху инфлацията. Единият от тях ще бъде това решение от вчера на Европейската централна банка за увеличаване с 1/4% на лихвените проценти. Това обаче няма да се окаже много съществено за България, защото в момента лихвените проценти по банкови кредити в България са около 3 пъти по-ниски, отколкото средните за Европейския съюз. Поради простата причина, че за последните няколко години хората много се спестявали и в банките има свърх ресурс, който те не могат да ограничат неговото раздаване. Иначе казано, въпреки, не е толкова банка, въпреки, че Централна банка се опита да направи с регулирането на минималните задължителни резерви, да направи нещо като лека спирачка върху кредитирането, но се съмнявам, че това ще се отрази бързо на инфлационните процеси. Тоест не е толкова следващата, проста работата за овладяването на инфлацията. Следващата причина за инфлацията в България са бюджетните разходи, особено бюджетните разходи за минимални работни заплати, увеличаване на пенсиите и така нататък. Да. Поради простата причина, че тогава, когато вие имате автоматичен механизъм за такова увеличаване, защото може да има и други механизми, например, средната заплата е доста груб критерий, то вие всъщност казвате на всички, които продават нещо, така или иначе ще има пари дори в най-бедните от населението на страната и те ще има с какво да си плащат тогава, когато вие дигнете цените. Това е посланието, което всеки, независимо какви са моралните му, да речем, предпочитания, възглед за света и така нататък,
който продава нещо, знае, че ако той не дигне цените, някой друг ще ги дигне преди него и той ще остане с определени загуби или поне по-ниска ефективност на продажбите. Следващото нещо, което ми се струва много важно, е в страната има една много особена демографска ситуация, която води до увеличаване на заплатите. Заплатите в България растат за последните 20 години най-бързо в целия Европейски съюз. По всички критерии. Най-обективният критерий е дела на заплатите в брутния вътрешен продукт. Няма друга страна, която за последните 20 години да има около 15-14% увеличаване на този дял. В момента, т.е. когато излезат данните за година, ще излезе, че заплатите в България са някъде около 55% от брутния вътрешен продукт. Т.е. ако брутния вътрешен продукт е 180 милиарда за тази година, вие ще имате 97-98 милиарда заплати. Това се получава не защото някой е много добър, защото има увеличаване на минималната работна заплата и така нататък. Да. Това се получава поради простата причина, че най-голямата група от населението практически работи. И това са пенсионерите. 53-54% от тях работят. И извода какъв е? И понеже днес е 15-ти, да. Голяма част от тези хора дори се учат. Тръгват на училище 700 000 деца, така. 640 000 хора на възраст от 24 до 65 години също се учат. Тоест имате хора, които се държат нормално, опитват се да бъдат конкурентни и да се грижат за себе си. Така че, в крайна сметка, вие имате няколко фактора, които увеличават доходите. Единият е, разбира се, демографски, другият е следствие на демографския желание на хората да получават по-големи доходи. И третия фактор е, че половината от пенсионерите работят, в същото време получават, разбира се, и увеличение. Те не са, кой знае колко големи. Така, и ви връщам пак на темата. Тоест... И всичко това се връща по някакъв начин в цените. Тоест, не можем да считаме изцяло... Ще има проблеми и с доставките на природни ресурси, включително горива. Да обобщим. Тоест, инфлацията и по начина, по който се казва сега инфлацията ще се успокои през това освобождаване на внос, не е толкова просто и не е елементарна формула. Инфлацията зависи от всички тези неща, които изредихте. Вероятно малък, но все пак ще има ефект. Да. Ще има ефект, но мисля, че той ще бъде по-малък от ефекта, който... Биха имали други мерки. Да, например, увеличаването на минималната работа. Разбрах ви. Това исках да изчистим. Тъй като много детайлно, което е много хубаво, разказахте как върви процеса по успокояване или повишаване на инфлацията и в двете посоки. Днес, между другото, излязоха новите данни. Аз ви запитах още на влизане в студиото дали се запознахте с тях. А все още не са излезли в информационния поток. 8,5% ми казахте. Да, това е за месец август. Това се очакваше. Това е за месец август. Намаляването на инфлацията е някъде с около 0,1% на месец. Това вероятно ще продължи още известно време. Вероятно до към края на края на последното 3 месечи, но в крайна сметка няма ритъм, в който да намали инфлацията под 8%, поне до края на годината. Така на мен ми се струва. Всичко това е гадаене, разбира се. Голяма част от макроекономиката има нещо общо с гадаенето, астрологията и тия други неща. Но това, което е ясно, е, че България има дългосрочни предимства. Те по някакъв начин са предизвикани, да речеме, това, което също излезе тези дни, вчера, например, данните за търговията, имаме намаляване на износа както към Европейския съюз около 5%, така и към останалия свят по-малко от 5%, но между 4 и 5%. Висок ли е този процент като негатив, имам предвид? Това е от началото на годината. Да. В сравнение с... Тоест, притеснителен ли е този процент? В сравнение с миналата година намалението е 13%. Което означава, че някъде се губи доход и в крайна сметка ще има известно отрицателно влияние върху перспективите на производство на добавена стойност. До края на годината доход. Колко ще нараства този процент? Трудно е да се каже. Повече от 13 зависи, ли ще бъде спрямо миналата година? От това се опитвам да разбера. Дали вероятно ще се запази процент? Около този процент. Но това не е тривиално. Вероятно... Възможно е икономически растеж за тази година, на който е фиксиран и бюджета, между другото,
да се окаже по-нисък от това, което си представя Министерство на финансите. На финала на нашия разговор, пак в същия дух... поради няколко фактора, включително лихвените проценти, но за сега не е това, последното не е много сигурно. Прочетох преди малко, че ЕЦБ за последно, вероятно, ще вдигне сега лихвения процент. Да, но обещанието да го поддържат относително висок, т.е. на това равнище, докато не се видят ефектите. Ако се видят ефектите, ще има ново увеличение. Добре. 2024 година, края на октомври, трябва да бъде изготвена макрорамката за бюджета за следващата година. Говорим за националния ни бюджет. Къде трябва да бъдат внимателни политиците, когато правят тази сметка? Те трябва да бъдат внимателни в няколко неща. Най-важното, което те трябва да внимават, е ирационалните политики, които по някакъв начин вече се чувстват. Едното вече го споменахме с минималната работна заплата. Тя трябва да има някаква обективна формула на изчисление, но това със средната заплата не е най-доброто. Второто нещо, което те трябва да внимават, е да не накърняват онези, които работят. Да не вредят на онези, които работят в страната. А това го има в всички отрасли. В енергетиката това са водно-електрическите централи, тези, които не са държавни. Те имат 55% от ВЕИ-тата, т.е. от всичките неща по зеления план. Второто нещо, което се забелязва, е ирационална политика по повод частните болници. Искат по някакъв начин, без да решават проблемите с финансирането и с конкурентността в отрасъла, както вътрешна, така и международна, да укрупняват болници, което означава, че ще ударат най-вече частните болници. И третото, вероятно не по значение, е отново липсва и в програмата на правителството, и в това, което беше като бърза макрорамка, нали, за сегашната, за сегашния бюджет. Там, между другото, беше пропуснат периода за съставяне на макрорамка по-подробна и обсъждане на сегашния 23-та година бюджет с бюджета на 24-та и 25-та година. Но това, което липсва във всичките тези документи и подготовки, е желанието да се въведе дългосрочна перспектива. На изпълнение на договорите, на решаване на проблеми с финансирането, бюджетни дефицити и така нататък. Благодаря ви, доцент Станчев. Благодаря ви за този разговор. Ще ви очакваме отново да видим. Даже ще бъде интересно, когато бъде публикувана макрорамката, да я обсъдим и да видим какво са заложили и изобщо как изглеждат нещата в посока на 24-та година. Още веднъж благодаря за поканата. Отиваме сега към Франция. Верига магазини лепят стикери върху храните с необосновано високи цени, за да предупредят клиентите. Между другото, доцент Станчев, как ви звучи това? Последно. Ами... Няма как да не се възползвам. За това не ми остана време да говоря, но това не е модел само за Франция. Служебните правителства няколко пъти се опитваха да по някакъв начин да влияят върху цените, особено в цените на дребно. Разумно ли ви се случва като подход? Това нито е разумно, нито е възможно. Дори във Франция. Е възможно. Добре, и за това ще говорим следващия път, защото Пети Желева ни очаква, за да ни разкаже малко повече за тази практика.